Искам да те питам, колко паника атаки си преживял до сега? 10, 100, 1000? За 12 години аз съм преживяла хиляди паника атаки и помня всяка една от тях доста добре. Всеки път аз си мислех, че ето този път вече тялото ми няма да издържи, че ще се случи нещо лошо с мен, че ще изгубя ума си. И всеки път тя просто преминаваше и аз си бях жива и здрава и с ума си. Паника атаките не могат да те убият. Това е защитна функция на нервната ти система, която е с цел да те предпази, а не да те нарани. За 12 години и хиляди паника атаки, ако това можеше да ме убие, повярвай, щях вече да бъда умряла от него. Но то не може. Не може да убие нито мен, нито теб, нито който и да е, защото това е предназначено да те защитава, а не да те наранява. Следващия път, просто когато получиш паника атака, опитай се да я наблюдаваш, опитай се да я изследваш. По този начин тя ще загуби своята сила върху теб, а ти ще научиш много повече за нея.